How big the crowd? Same pair of threes for the whole tour. Trap phone in the iPhone 4. Still got do all my old chores. Still cop squares from the... Здравейте на всички! Днес ще ви представя един невероятен клип с подкамващото заглавие "Смърт и ново начало". Разбира се, как няма да си го пусна да го изгледам. Предлагам ви и вие да го видите. Здравейте, приятели! Днес правя информационно клипче и сигурно ще чуете защо. Понеже аз и моят приятел Илито, който вече не е на този свят, имам предвид, че той почина от рак. За жалост, той почина. Но на мен не ми пука! Здрасти! Уау, какво начало! Значи, казваш, че твой приятел е починал от рак, което определено беше някаква ебавка. Така, каза, че твой приятел е починал от рак, в същото време момчето до тебе се смее и ти се подхилкваш. И изведнъж казваш: но на мен не ми пука. И се вижда някакво грозно лице на камерата, как почва да крещи и да скача. Така че, с моя приятел Виктор и моя приятел Никто. Имаме ние същи тениски. Точно така! Ще снимаме вече тримата. Пичове, не мисля, че е задължително да носите еднакви тениски, за да сте гей и тройка. Прочитам. Така, надявам се да не ви е жал за Илия. Това беше днешното информационно клипче. Така, мен за Илия не ме е жал, защото това е 100% бавка. Жал ме за вас, защото имате някакви отклонения. Момченцето вдясно почва да танцува и да се ника нещо, а това отляво там го успокоява и му казва да седи мирно. Докато то в средата седи и се размахва ръцете наляво надясно в опит да не се притесни, да каже каквото има да казва. За съжаление трябва да приключваме с психопата отдясно и Макдоналдс менеджер отляво и с този, който кърти табели по средата. Ако искате да разберете защо казах, че кърти табели, вижте им първия клип. Буквално този циганьор счупи една табела, счупи един знак по-скоро. В клипа пише, че е табела, обаче всъщност е знак. Та, хора, това беше всичко от мен днес. Надявам се, път ви е харесал. Ако е така, абонирайте се.